Здравейте, дами и господа, аз съм Ивал Беги и днес снимаме в Аймград епизод 6. Както виждате, съм с нов пак, който е Default Black and Red. Така, zip нещо там. Тук сме използвали за следващата битка. Тук сме за сега за тази. Сега пием стренката. Има на ларп клетка. Мира! Как ни мреже? Опа, пия! Пистенка, убиха ма. Хора, мреме. Няма да умра толкова слезно, бракете. Да, бе, две в едно, малко така. Няма да ви стане голям газа, бе. Аре, fuck you. Сега е 11 без. Не. Абе, да знам колко е. Не. Оф, чакай да е. 10 без 10. Чакам да стане 12 да ходя на евента малко се фулним. Да имаме сетки. И ги издем малко на PvP. Сега съм пуснал един клип, където тук му реши да снимам един хакер, ме уби на 3 удара, бях с 4 айца BG Full Pro 4 сета. Бях ги открил и умираме. Бях ги открил и на 2 хита ме уби, не знам как беше почти. Как да ви го обясня, беше без броня, в смисъл с броня, но с такава броня, която беше неинкантната. И пуснал го в форма и сега и преди малко го гледам, пише ми нупи и в следващия момент пише на админа и го джейлът. В момента преди малко преди почна клипа лепна, защото беше, жалнаха го, мисля, че за 40 дена, защото това не е единственото променение за хак, точно него за хак. И затова, сега че има на LARP PvP, да слушаме, да тъкам някъде друга да разгрея малко. Сега пием. Хубавото на този пак е, че много лесно се различават, че нямат енчантмент. Уоу! What? Гати ме лето, бац! Чики, беги. Чай, аз не мога... Какво става? What? Тук навсякъде. Гледайте ме хора, навсякъде взех колко шета. Не. Колко шета! Това взех много шета, бе. Вече почти не се срещат. Няма и силно да се срещат, защото по някаква си много тъпа проста причина махнаха най-якото старо PvP и също така махнаха и фул сетовете, преди беше толкова яко с тях. Мисля, че ще играем трет PvP. Този пак вече задължително само с него ще играя. Ще се опитам да свикна с него, PvP ще играя с него, но Survival играя Default. Защото Default включително е най-хубавият течър пак. Но Default Edit също е добър течър пак. Сега ще умрем, защото тези тъпаци са тъпаци. Вижте ги, те сами се бият
Айран Бой почна то с руи нещо. Аз само като аз знам как така е по-лесно да убият. Като скупят на куп да ми скачат, минавам между тях, те се удрят ме. Fuck you. Okay, check. No, fuck, this shit. Умрях. Ще вземем този сет. Така. Топ. Така. Да направим. Легове не съм взел, хом. Да, сега малко тестваме. Тук имаше лекчета. Увеличиха се доста хакерите. Затова мисля след 10 или 7 епизод да спирам, защото доста хакери има и ме е страх, че губят много бързо айтеми. И смисъл, няма смисъл за какво да играя, като толкова бързо губя айтемите. Айтеми. Коня ли? Аре, елате. Пипи клетка. Клетка. Опа, чай, само да го видим и то сак. Само да го видим какви глави продаваш в момента. Много успешно си се глави и... Аре, бунак. Много. Лак да ми да, много глави има. Сигурно много глави има. What the fuck. Тази съм я имал. Тази съм имал. Аз съм нямал. Хора, ви може да си представите в моя живот, през моя живот, както игра в Minecraft. Представете колко глави са минали през ръцете ми и са заминали. Нямам думи. Вижте, тези глави почти всички съм ги имал. Продал съм ги, грабили съм ги. Някой не съм имал точно. Но така, само да ги видим тук. Знаете защо избрах този техно пак? Защото пак да кажа, броните се различават, когато не се изчакват интентите. Също, аз малко ще покажа, Фредди, също се малко ще покажа защо още. Добре. Разгледахме ги, имам да ги пиша всичките. Стекове. Аре, няма ли пържоли, бе? Добре, ще взема спам. Тулс. Виж как са стековете. Малки бургерчета! Това е много яко. Много ме радват. Добре, сега слагам ето се. Да проверим стековето и да приключваме за днес. Ето сме чух там. Така ще направим. Както може би някои хора видяхте, пуснах кандидатура за BigCraft лома. И чакам да ме оценят и ако ме приемат, дано да ме приемат, почваме да снимаме там хора, няма да спра. Там така снимаме, но имам един въпрос към вас. Там какво мисля да строя? Моята кандидатура беше Medieval. 6 коментара какви посроки, ако ме приемат, включително ако не ме приемат, не пишете, но ако ме приемат, пишете тук. Ще окюна, бе! Аре, майка ти, бе! Значи бах майката, бе, бунак. Тила путката майни. Аре, бе, Абрах Сулейман.
Come пи стрендки, бе? Come пи стрендки, бе? Тото идем че... Енда, бе. Яре, бе. Много ли си отворен, бе? Отворко. Виж какъв смежен, виж какъв слаб, бе. Iron Man. Гледай, бяга от мене, гледай. Аре, стига ми се отпали. Чакай. Чакай малко, чакай. Скачай! Дай го килим този хора! Yes! О, не го убих аз, жалост. Fuck this shit. Ако убием хора Iron Boy, сега убиваме Iron Boy. Сега как скитваме много. Те някой загине. Жаднаха ма. Вече първият човек ми има главата в сървъра. Убили са ме 61, после 62 и никой не ме взел главата. Време да ме вземат. Добре сега. И хора, това беше от този клип. Аз бях Ивал БГ и до следващия епизод в Ironcraft.